Русенският университет обявява допълнителен прием на документи за записване в незаетите места за обучение по държавна поръчка от 26 юли до 4 септември. Кандидатства се онлайн на посочения интернет адрес или на място в Русе и филиалите в Силистра, Разград и Видин. За контакти на телефони 082-888-247, 082-841-624 и 0887-592-349, както и на сайта на университета.